Здравейте! Това е една презентация за това как може да си организираме най-базово проекта в Podio. Не е нещо, кой знае какво, просто най-базовите неща, които ни трябва, за да имаме някаква организация. Така, значи аз съм ви пратил сега покани на всички. Имаме, и като влезете в Podio, първото нещо, което трябва да направите, е да изберете тук от Workplace Almarin. Трябва да е под Interactive Solutions с шапката. Избирате Almarin или конкретния проект, който работим, защото мисля да го използваме това и за другите проекти, които ще правим. И сега какво виждаме тук? Значи основното е този Activity Feed, който е наподобява на Facebook фида, да ме кой какво е правил по случая в Podio, по проекта, нали. Като този фид вече се генерира от тези апове тук, които ги направих. И най-основният ни е Milestones. Тук пишеме всички, нали. Като основно девелоперите трябва да пишат докъде са стигнали с самия проект. Ето в случая добавих един айтем, който казва, нали, че са завършени фронтенд разработката на ресторант и на бар секциите. Когато искаме да добавим нов инпут, избираме от този бутон Add Milestone и избираме име, да речем, примерно сега пеше като направи темплейтите, може да напише template framework added to front-end development или нещо такова. Най-вероятно това не е което да го пиша, но за да разберете. И примерно ако не я завършил, а в момента работи по нея, може да направи active, да напише, нали, някакво по-детайлно описание. Нали, adding template functionality to the front-end и така нататък. И се избира кога се очаква, нали, да се завърши това нещо. Да речем, ако е започнал днес и очаква да го завърши други ден, се избира датите. Тия тук трябва да ги махна, нещо не работят като хората. И тук може да се избере някакъв файл, който иска да се добави към този айтем и се дава Save Milestone. И после се затваря и може да се види вече в таблицата в списъка с milestones, който имаме. И тук, нали, всички могат да пишем. Примерно сега мога да напиша Йосиф. Да речем, че се очаква сега превю на някаква секция от клиентката и пак ще добави, нали, add milestone, preview of spa section for client и тук мога да направя и active. И като, нали, и да го сейвне и вече като се изпълни това нещо, като направим превюто, да го смени статуса на complete, да ме знаем, че сме завършили това нещо. И така, сега ще ги изтрияте, защото не ни трябват само първото активно. Ето така могат да се трият айтеми. Другите апове, другите два са свързани с дизайна. Там основно Юлето ще качва дизайните, обаче ние трябва да гледаме дали има нови дизайни, за да виждаме, нали, дали не сме пропуснали нещо в проекта. Отново по същата процедура, Add Approved Design, избира се заглавие, примерно Spa Section, избира се някакво описание, някакви бележки, примерно Mind the Group with the Icons или нещо подобно, като бележки към девелопер един вид. И тук се избира картинка, за да се вижда на пръв поглед как изглежда дизайна. Избира се, нали, някаква картинка. И след това задължително трябва да се избере и PSD файл. Значи винаги с PSD качва дизайните, за да може програмиста да ги сваля от тук. Може директно да се качат файловете от компютърът и на тази платформа. Сега случай няма да качвам, за да не губим време. И просто се дава Save Approved Design и после трябва да се затвори и вече излиза в списъка като най-отгоре. Най-новите излизат най-отгоре. Нали, тук има и по различен начин да ги подреждаме нещата, но за подразбиране така е зададено. И вече може и да се изтрия нещо, ако не е нужно вече, само че как беше, Actions Delete. И така, тези в момента дизайни са одобрени от клиента. Тук се качват Draft дизайн, да ме всички дизайни, които ти си направил, Юле, трябва да ги качиш тук, за да ги имаме предвид какво е правилно до момента и дори да не са одобрени на клиента, просто да ги имаме на куп всичките неща, да мога да за бърза референция да ги виждаме.
пак по същия начин, само с картинка. Мисля, че е задължително да се качи, не е нужно PSD. Просто едно заглавие на секцията и картинка, като цяло нищо сложно. Така. И последната секция е за всякаква ключова комуникация с клиента. Както примерно си говори Юлето и клиентката, че е одобрена спа секцията, а само те двете знаят, за да разберат и другите участници по проекта. Може да се напише тук просто един communication item, примерно spa design is approved by client. И тук може да сложи линк към файла, ако има, или да се качи някакъв файл, както в случая беше пратила клиентката една презентация с PowerPoint. Тук може да се избере и да се качи. Но ако няма такива неща, просто се описва тук детайлно каква е комуникацията и се запазва това нещо, за да може да се гледа от останалите участници в проекта. В случая, при един такъв айтем би бил придружен и директно с Approved Design в Approved Designs. Деме как като одобрил спато, директно се качва дизайн в Approved Designs. И така, всяка включва комуникация е хубаво да се каже тук, нали? Не всеки имейл, който се напише с клиента, но всички по-важни неща. Като най-просто, като влезе човек в подиото, може да разгледа Activity Feed и да се види какво се е случило по проект. Ето, примерно сега, като качих този айтем, веднага излиза тук. В смисъл, това няма да е някакъв набускан фит с хиляди неща, така че ако се следи сравнително редовно, ще се знае до какво положение е проект. Друго нещо. В момента не се сещам. Единството важно е просто като се влиза в пода да се избере проекта за Омарин, за да не става умесване за други проекти. Примерно ако се избере друг проект и ще виждате само поне, ако влезете в пода и не сте избрали нищо, би трябвало да виждате за всичките си проекти Activity. Така че, да, ето в случая се умесва вече проектите, затова трябва да се избира Workspace. И това, ако имате някакви подобрения или предложения, кажете, ще ги направим. Като цяло е много лесно се работи с подиото, веднъж да се секне само саповете. Тук може да си избирате тип на вюто, дали да е като таблица, дали като е бадж, дали като алабала, подреждането, филтри и така нататък. Също може и самия си правите апове. Ако искате, вие би трябвало да сте админи, ако не сте, кажете, тук може да си избирате апове и филове и така нататък, ще го разгледате това. Но като цяло мисля, че тези 4 апа за момент са ми достатъчни, за да работим по нашите проекти.